Фотографията винаги е била мощна медия, която надхвърля възрастта и опита. Това е инструмент, който ни позволява да улавяме моменти, да разказваме истории и да изразяваме нашите уникални гледни точки. А когато този инструмент е в ръцете на дете, резултатите могат да бъдат наистина вълшебни. Никога не е твърде рано да започнете. Малките деца над 3 години са изключително любопитни и бързо попиват знания. Децата имат вродена способност да виждат света по различен начин. Тяхното любопитство и въображение им позволяват да намерят красота и в най-простите неща. Локва се превръща в огледало, отразяващо небето. Листо се превръща в лодка, плаваща по поток, а сянката се превръща в мистериозно създание. През техният обектив можем да видим света по различен начин. Фотографията също е и отличен образователен инструмент. Насърчава ги да наблюдават отблизо заобикалящата ги среда и да мислят творчески как да уловят това, което виждат. Учи ги на светлина, цвят, композиция, перспектива, но най-важното е, че е и забавно. Децата учат най-добре, когато се забавляват, а фотографията предлага безкрайни възможности за изследване и игра. Най-подходящият начин е да започнете с позабравената техника слънчево принтиране или така нареченото блупринт или цианотайп. Техниката е абсолютно безопасна, изключително интересна и най-важното – бърза за изпълнение и определено много ефектна. В интернет пространството, а и в някои фотографски магазини вече могат да се открият готови смеси, дори готови листове, които само трябва да наложите избрани предмети върху тях и да ги изложите за няколко минути на слънце. 2-3 минути под обикновена вода и вуаля! Имате копирана снимка, фотограма на любимо изображение. Овладяването на техническите аспекти на фотографията също може да подпомогне децата да развият различни умения. Подобрява координацията око-ръка, повишава способността им за решаване на проблеми и насърчава търпението и постоянството. Докато експериментират с различни настройки и техники, те се учат чрез проба и грешка, което е ценно житейско умение. Правенето на снимки също може да бъде чудесно преживяване за децата. Той им дава контрол върху начина, по който искат да изобразят своя свят. Позволява им да изразят чувствата, идеите и преживяванията си по начин, по който думите понякога не могат. Всяка тяхна снимка е отражение на тяхната индивидуалност. В заключение можем да кажем, че фотографията предлага на децата уникален начин за взаимодействие със света около тях. Той подхранва тяхната креативност, подобрява ученето им, дава възможност за изразяване и развива техните умения. Така че, защо пък следващият подарък на детето ви да не е фотоапарат? Оставете го да улови света през своите очи. Със сигурност ще се изненадате от това, което вижда.